Днес ще разгледаме най-задаваните въпроси от наши клиенти. Здравейте, с митницата ли се свързах? Не. Ние сме от Custom.bg. Ние сме сайт за персонализирани подаръци. Не сме митница. Бъркати. Здравей, душички. А вие тениски правите ли? То ние само тениски правим. Принципно имаме и други подаръци. Чаши, табели. Може да разгледате. Щампата пада ли? Не, разбира се. Работим с качествени материали, може да перете свободно в перална машина. А размерите дали се отговарят на номерата? В сайта имаме сложени таблици с размери, може да сравните с тях ваша дреха, за да сте сигурни в размер. До края на седмицата дали ще стане? Разбира се, госпожа. Даже още днес ще я пустим, утре ще е в офиса на Екон, но трябва да поръчате до 4 часа. А може ли с моя лик? Може, разбира се, с ваша снимка, с ваш дизайн, текст, каквото пожелаете. Всичко правим върху тениски. Ще ми покажете ли как ще изглежда? Ама аз другия месец ще се поръчам. То ние всичко го изработваме бързо в рамките на деня. По-добре другия месец ни се обадете, ще направим дизайн, ще ви изпратим за одобрение. Добре, моето момче. Благодаря. Това е само една малка част от всички въпроси, които ни задават. Очаквайте още видеа с други въпроси. А ако желаете да си поръчате персонализиран подарък, знаете сайта Custom.bg.